Контузини за Бероя са Георги Андонов и Димо Бакалов. Валдимар Боровски получи червен картон в осми на финалната среща реванш за купата на България срещу Водогорец. През миналата седмица и също няма да влезе в сметките на старши тренера Петър Хубчев. Георги Костадинов изтърпя дисциплинарното си наказание от един матч и ще бъде на разположение за съботния сблъсък. Матчът от 20-тият кръг между Берой и Локомотив ще бъде под номер 80 в историята на група между двата тима и 40-ти в Стара Загора. Към днешна дата Беройци са наделявали 24 пъти над съперника, 40 са победити на сметката на Локомотив, 15-то срещите са завършили без победител.